Здравейте на всички, аз съм Давид Димитров, сега ще ви кажа едно възхитително нещо, макар че не съм от Англия, но съм от България. Сега ще ви покажа. Виждате ли частта на тук? Имате ли това? Вижте. Имате ли ги? Сега ще ви... Този имате ли го? Този имате ли го? Този имате ли го? Този имате ли го? Защо сега това има, а този имате ли го в Англия? Сега ще ви покажа една много готина кола. Имате ли я? Имате ли я? Вижте, много яка. А сега, имате ли това? Вижте колко е яко. Вижте, имате ли го? Ако имате, натиснете да отдолу. Ако нямате, натиснете... Нищо не натиснете. Имате ли пере птица човката? Да. Така че вижте. Може ли това? Да. Сега. Може. Имате ли този, защото той е от костюморките нинджа, както е този. Те са братя. Да. А също така... Ще покажем. Става с книга. Очевидно, че в Англия нямате, но имате. Прочетете тук. Да. Коса. Добре. Сега ще ви покажа нещо. Вижте. Вижте как ги смесих. Вижте, то е така, а вижте така. Харесва ли ви? Добре, чао. Геби.